Привет, хора! И добре дошли в едно ново видео. Радвам се да видя пак. Днес ще си поговорим по една тема, която мисля, че е време вече да приключа, а именно това какви са отделните подфактори от гледна точка на тренировката. И ако си спомняте, преди няколко видеа ви бях споменал, че всъщност има множество фактори, които оказват влияние върху хипертрофията, като на първо място наредихме храненето и суплементацията, на второ място спането, възстановяването като цяло и, разбира се, хормоналният баланс. Също така си говорихме и че тренировките са много важни, като има множество подфактори. Споменах вече в предишните видеа по-голямата част от тях, а именно колко пъти да тренираме дадена мускулна група на седмична основа, какъв брой серии е оптимално да изпълняваме и как да оценим този правилен обем за всеки един от нас. Също така си говорихме какво е значението на правилната форма при изпълнение на тренировките, да не забравяме скоростта, с която изпълняваме отделните повторения. И сега дойде време на последният подфактор, а именно колко време да почиваме между отделните серии. Преди обаче да продължим по същество, за всички, за които това е първо видео и не ме познават, казвам се Петю и съм стажант лекар. А нещата, които до голяма степен не определят, са медицината, здравословният начин на живот и, разбира се, тренировките. А целта на този канал е да помогне на повече хора да водят един по-здравословен начин на живот. Така, да започнем малко по-далече. Какво е необходимо да се осъществи на мускулно съкращение? Отговорът е енергия. И както най-вероятно по-голямата част от вас знаят, но най-вероятно има хора, които не знаят, основно енергията в човешкият организъм се пренася под формата на едни определени съединения. А това се нарича аденозин трифосфат и другото е креатинин фосфат. Така. Съответно, имаме и три различни енергетични системи, които да осигурят тази енергия, а именно това са фосфатогенната, имаме системата на гликолизата и митохондриалната. Като в фосфатогенната се включва именно креатин фосфатът, който играе ролята на склад за допълнителна енергия. И когато се изчерпят депата от аденозин трифосфат, първо се започва именно изчерпване на енергията от тези депа на креатин фосфат. Установено е, че по принцип при мускулна работа в един мускул разходът на енергия, т.е. на аденозин трифосфатните съединения, може да скочи до над 1000 пъти. И тъй като не смятам да се спирам подробно на всяка една отделна система, най-вероятно вече се чудите защо ви го споменам това. Причината да го споменам е, че всъщност времето за възстановяване на депата от креатин фосфат до някаква степен, до около 65%, е около минута и половина-две. За да се възстанови до около 80-90% отнема до около 4 минути. И също така е установено в различни проучвания, че може би нивата на аденозин трифосфат до някаква степен в мускула се възстановяват за време от 2 до 5 минути. Като също така фактори, които ще влияят върху това време, са продължителността на тренировката, диетата, на която сме, също така упражненията, които изпълнявам. Най-вероятно едноставните упражнения, съответно те ще ангажират по-малък брой мускулни групи и съответно ще изразходват по-малко енергия. От друга страна, многоставните ще изразходват по-големи количества енергия и съответно времето за възстановяване ще бъде по-дълго. Тоест виждаме, че от една биохимична гледна точка може би е добре да, когато искаме да стимулираме всъщност мускулната хипертрофия, по-добре да почуваме малко по-дълго време, а не примерно през 3-4 секунди да се хвърляме в нова серия. Така, нека първо да разгледаме обаче няколко проучвания. Едно проучване от 2010 показва, че когато трениращите използват по-кратки интервали на почивка, т.е. около минута, минута и половина, това ще генерира по-голям метаболитен стрес. А както знаем, по-големият метаболитен стрес също е един от факторите на мускулната хипертрофия. Да, обаче, когато ние използваме такъв вид тренировки, всъщност това ни изтощава до голяма степен, съответно няма да можем да се възстановяваме. Съответно няма да можем да работим с достатъчен брой повторения и с големи килограми. А именно по този начин ние понижаваме две от компонентите на обемът на натоварване и съответно ограничаваме възможността за едно такова прогресивно натоварване, за което знаем, че всъщност е наистина основният стимул на мускулната хипертрофия от гледна точка на тренировките. Тук като подкрепа на теорията, че трябва да използваме малко по-дълги интервали на почивка между сериите, за да стимулираме повече хипертрофията, е едно проучване от 2016 година. В него за 8 седмици е няколко мъже, които имат предишен стаж в залата, са били разделени в две групи.
Първата група е използвала една минута за почивка между сериите, а втората група по 3 минути за почивка между сериите. В края на 8 седмичния период учените установяват, че всъщност втората група е дала много по-добри резултати както от гледна точка на хипертрофия, така и от гледна точка на силата, която са развили. Едно друго проучване е сравнявало всъщност какъв ще бъде ефектът на различните периоди на почивка между сериите при едноставни и многоставни упражнения. Това, което установяват учените, че всъщност за едноставните упражнения, тъй като са по-малко натоварващи, разбира се, за нашето тяло, средният период на почивка между сериите е горе-долу около минута и половина-две. А при многоставните, тъй като все пак са ангажирани повече мускулни групи, може би по-оптималният вариант е около 4-5 минути. Така че за упражнения като лежанка, като военна преса и така нататък, такива многоставни, е по-добре да си починем 3-5 минути, а за другите като упражненията за бицепс, за трицепс, за рамо и така нататък, едноставни упражнения, е добре да почиваме по-малко време, т.е. около минута и половина-две. И виждаме, че това до някаква степен съответства на нещата, които си говорихме по-рано за времето, което е необходимо да се възстановят макроенергичните съединения в нашите клетки. Или т.е. съединенията, които носят енергия. Креатин фосфат и аденозин трифосфат. Всичко това обаче смятам, че са просто едни насочващи стойности. Тъй като все пак хората сме различни, възстановяваме се с различна скорост и съответно адаптацията към едно и също натоварване ще бъде различна. И затова за едни хора може да е необходимо 3 минути да се възстановят, а за други 5 или 6 минути да се възстановят след един и същи вид натоварване. Именно поради това смятам, че е по-добре да се наблюдаваме сами, да видим как отговаря нашето тяло и да преценим дали ни трябва 3, 4 или 5 минути, за да се хвърлим в една нова серия. Но тя да бъде такава, че всъщност да е с достатъчен брой повторения и да използваме наистина достатъчно килограми, за да имаме един добър обем на отварване и съответно добър стимул за мускулна хипертрофия. И ето как би изглеждало един такъв като чеклист, който да видим и да преценим дали сме готови да се хвърлим в следващата серия. Първият въпрос от чеклиста е дали са се възстановили сърдечно-съдовата и дихателната ни система. Тъй като това е много важно. Ако все още дишаме много очистено дълбоко или не можем направо да споем въздух, също така ако сърцето ни бие много очистено, то е най-добре да си починем минута-две, за да може да се възстанови както нормалната частота на сърцето, така и нормалното ни дишане. Тогава ние ще сме наистина оптимално готови от гледна точка на тези две системи да се хвърлим в една нова серия. Вторият въпрос е дали се чувстваме добре от гледна точка на централна и на периферна нервна система възстановени. Понякога най-вероятно ви се е случило да чувствате мускулите си готови, че сте готови за серия, но просто едно така цялостно като умора може би. И тогава е необходимо да се вземем още една, две или три минути да се починем. Третият въпрос, който трябва да се зададем е дали сме готови да изпълним поне 5 или 6 повторения. Тъй като, както сме си говорили в едно от предишните видеа, когато приемаме една серия за оптимална, то основният брой повторения започва някъде около 5-6. Или какво имам предвид това? Понякога си мислим, че сме готови, обаче вземайки килограмите и опитвайки се да изпълним, ние изпълняваме едно, две повторения, да кажем, и след това просто не може мускулът да се съкрати, да повдигне повече товар. Тогава, всъщност, тези две повторения няма да са ни дали някаква, кой знае каква по-голяма мускулна хипертрофия, да са допринесли за нашето развитие. Съответно, това ще означава за нас, че е трябвало да се починим малко по-дълго време. От друга гледна точка, ако се починим достатъчно време, успеем да изпълним не 5-6, а 8, 10 или 12 повторения, това е супер. Ние сме се успели да се възстановим добре, изпълнили сме една оптимална серия и съответно трябва да се радваме. Но дали е трябвало да починим още повече, за да постигнем 15 повторения? По-скоро не, защото дали 12, дали 15, разликата примерно не е толкова голяма. И четвърта точка от чеклиста е състоянието на останалите мускули, които имат отношение към движението, т.е. всички спомагателни мускули, които допринасят по някакъв начин за изпълняване на основното упражнение. Ако и те се чувстват починали и добре, то тогава вече имаме всички точки от чеклиста и сме готови да се хвърлим в новата серия. Всичко обаче, което си казахме до момента, е от гледна точка на стимулиране на оптимална мускулна хипертрофия. Когато работим за издръжливост,
или за сила, нещата стоят по различен начин. Когато работим за натрупване по-голяма издръжливост, ние използваме по-малки килограми, повече повторения и съответно трябва да правим по-кратки интервали на почивка, т.е. около 45 секунди до 1 минута, за да може да се адаптира сърдечно-съдова, дихателна, централна нервна система към едни по-високи обороти на работа. Обратно, когато тренираме за сила, ние опитваме да използваме по-малко повторения, но пък се стремим постоянно да увеличаваме килограмите, с които работим. И съответно, за да можем да подигнем по-тежките килограми, ще ни трябва малко повече време да се възстановим и да натрупаме отново енергия, която да ни е достатъчна. Съответно е по-добре да почиваме 4, 5, да дори до 6 минути. И, приятели, това беше всичко от днешното видео. Надявам се, че ви е харесало и че ще ви бъде от полза. И ако е така и искате да подкрепите това, което правя, знаете, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала, ако все още не сте, коментирайте и споделете на ваши приятели, за да може тази информация да достигне на повече от тях и да помогнем, разбира се, на повече хора. А сега, благодаря за вашето внимание и до нови срещи!